БНО, Българско национално обединение. Готови ли сте за избори, господин Готи? Никога не сме готови, шегувам се. Ние като ГЕРБ сме готови винаги. Въпросът е, че за какво сме готови за поредния фалш, който ни сервират в момента. Ясно е, че системата не може да бъде променена, а до тогава ние ще вървиме в един омагьосан кръг, който ще се случва и независимо дали ще има постоянно избори или няма да има, те нещата си остават същите. Какви изненади да очакваме от вас по време на кампанията? В какво ще се превъплатите този път? Мислили ли сте? Не мислили сме го По-скоро да, разбирам намека ви винаги, нали, последния път, когато бяхме с бели пристилки по време на COVID-а, символизирахме точно това. Абсолютно всички наши депутати тогава бяха с бели пристилки. Искахме да излекуваме българския народ от тази глупост, наречена COVID. И разбира се, трябваше да оперираме и политическия тумор. Това ни беше тогава присловието. Не, ще държим една консервативна политика. Подсказвам ви нещо от рода на пица на кристали, сценка около парапета. Нали, гледай сега, ще хванем Елена, тя била много властна. Ще направим още едно дете. Какво друго да ви кажа в кръга на шега? Ще стана майката на нацията. Да ми ще таковаме майката на нацията. Тя се оказа, ако съдиме по думите на Радостин Василев, се оказа, че тя всъщност е била като един Пеевски. И така, в сянка дърпа много така... Конци? Доста така много конци дърпа и се оказа, че тя е един много задкулисен играч, а пък ние си мислиме някакво симпатично момиче там. Другото, което е, може да измислите нещо около мазното кафе, с куто, да, ще да черпиме хората с мазно кафе на Витошка. Много неща може да се измислят. Разбира се, въпросът е, че каквото и да се случва на този етап, ако трябва да сме сериозни, за съжаление, не можем да пробиеме тази тема. Макар че има много нови играчи в момента, които се заявяват, истината е, че в парламента ще си влезат пак старите играчи, така че... Хората писнали им от политическото шоу, защото гледам така и вие малко сте изчерпили своя кредит на доверие към това, което сътвори с глобката за 9 месеца. Разбира се, въпросът е, че не мога да си обясня някои от нещата. Хора, които са толкова мразени и толкова глупости сътвориха последните 2 години, че ще ги бият и с камъни, и с какво ли не. В момента им дават 14% социологически проучвания. Няма да коментирам самите проучвания, дали са напомпани. Не, факт е, че те гравитират около втора политическа. То май никой не вярва на социология вече. Да, ама накрая, каквото и да вярваше, не вярваше, резултатът е един. Явно някой като седи и си пие това прословото турско кафе и реди едни пасианси и нареждат едни избори, които за съжаление не зависи от това, което хората гласуват и изявяват. Но е факт, на хората им е писнало, искат промяна. Дали БНО може да даде тази промяна или други партии извън парламента. Всяка една партия има своите достоинства, всяка има своите експерти. Що не влязохте в коалиция с някой, за да обедините гласове? Аз коалиция се опитвам да правя повече от 5 години. За съжаление, все още до ден днешен е валидна максимата, че много вождове, малко индианци. Абсолютно всеки се съгласява на нещо. Когато дойдат изборите, всеки спира да си дига телефона и да се разотива, така че е невъзможно обединение. Говоря за тези, които са непартийните. Другите, които се мислят за голямата работа, те пък не биха могли да си позволят да се коалират с, да речеме, Ваня Григорова и Радостин Василев. Няма как да се коалират. Малко или принципно неща. И заради това и не се случва. Понякога и заради принципи, понякога и заради личности. Аз не мога да тръгна и да събера всеки, който е желал. Понеже съм ви виждал и на протести, може ли да се окаже, че ако видите, че нямате шанс много да прескочите бариерата 4%, да призовете някой от вашите симпатизанти да гласуват за друга партия? Бих го направил, но на този етап не виждам на кой бих се доверил.
Ако имам вярата в някой, бих го направил с открито сърце, но на този етап не виждам някой, който да ми вдъхва доверие, за голямо съжаление. В момента бих искал и чрез вашата медия и през другите се надявам да има. Случи се една огромна глупост, че на нас малките партии ни урезват още повече крилата. Става въпрос за прословутите медийни пакети, които те са скандални, обаче пък без тях ние не можем да достигнем до хората под една или друга форма. Ние нямаме черни касички, нямаме милиони и милиарди присвоени, че да можем да си позволиме дори това нещо. И тази глупост е противозаконна, защото когато ни взимаха такса и за европейските избори, за другото, не беше проблем. Сега изведнъж с 2 такси трябва да връщат таксите тогава пък другия вариант. Разбирате ли? В смисъл, винаги има несправедливости и тази справедливости винаги рефлектират на нас, малките, в кавички да го сложим. Затова по-добре хората да гласуват. Ами гледай сега колко много неща. Значи, колко са облагодетелствени. Значи, парламентарно представителните партии имат право на застъпници, държавата им плаща, имат право на безплатно появяване по национални телевизии, имат всичко, отделно си имат и големия огромен ресурс на държавата. Как да се пребориш с нещо такова? Дори да имаме и по-голями готини хора, експерти, адвокати, учени от БАН, имаме експерт по енергетика над 20 години, над един от най-добрите експерти. По енергетика? Не, той е навън, но по принцип говоря в листата си, че имаме много кадърни хора. Имаме и експерт по здравеопазване, над 20 годишен опит, един от най-добрите. Те, че имаме кадрите. Има за какво да се гласува за нас, но когато не можеш да разполагаш с този лост на управление, как да достигнеш до хората. Ти си опоръчен от самото начало, така че вярата остава и надеждата, че хората ще отидат да гласуват, иначе партиите с техните ядра ще решат всичко. Надяваме се на хората така в един момент, дали ще на те избори, на другите, просто да накажат всички останали и да гласуват за всички други, но не и за парламентарно представители. Това ми е единствената надежда нещо да се случи. Когато си харесат, дали ще сме ние или някой друг, няма значение, който представи по-добра платформа. Ето го и нашия готиния човек, дето се е скрил, казва ви човек, един от най-големите експерти в енергетиката, ето до нас, Димитър Иванов. Ще имаме възможност да говорим с него. Така че имаме страхотни кадри, но пак казвам, не можеш да се пребориш, по нищо не отстъпваме на големите партии. В коя ниша ще се борите? В патриотичната, защото там са Възраждане, виждаме партия МЕЧ, говори се повече за национални интереси, Корнелия Нинова също се пришива там. Въобще, как ви се струва на вас този патриотичен вод? Значи, ние от самото начало сме си обявили като хора, които са и в център, и леко в ляво. В момента водиме консервативна политика, консервативно-социална, ако може да кажа. Тези неща и постулати са малко остарели, ако мога така да се изразя. Просто всеки играе по тънката струна на душата в дадена сфера. ДПС ще работи с етническите, тие ще са ми националисти, от другите ще са ми пенсионери. Не, ние работиме за всички българи, разбирате ли? Не трябва да има разделение. Роксана видях, че влиза предица. И аз имам, знаете, в сферата на по-фолка, и аз имах много приятели, можех да викна тук доста известни приятели, но въпреки всичко смятам, че това е... да направи конкуренция на хазарта. Това е жалки опит на господин Василев да привлича някакви хора. Най-вероятно ще ви кажа защо го е направил, защото си мисля, че така ще привлече ромското население и всички чалга поколения на това опростачване на хората, което се случва. Но това ще му изиграе лоша шега, защото ще ми извинявате, ама Роксана от какво разбира, че да бъде депутат на район, нали? Ще ми извините. Уважаваме, даже съм ял баница в тях, добра приятелка ми е. Те, че не мога да кажа като човек, но тя си е певица. Някъде да сте видела някаква обществена длъжност или нещо. Знам, че преди години Азис се опита с Евророма да влезе, нищо не му се получи, но пък сега тук имаме заявка, нали? Хазарта го видяхте как влезе в политиката Ицо Петров. Ицо влезе, защото беше част от голяма група, която беше яхнала вълната.
А който и да се беше явил там, и Азис, и Роксана, щеше да влезнат тогава, разбира се. И всички хора, които не разбират от политика, дай да се бутаме. Аз се занимавам с политика сигурно вече 14 години. Все пак е важно да имаш и плюс това личен рейтинг, който да прерасне в политически. И мисля, че сравнението между мен и някой... А и знаете, сега по време на форматите хората много обичат да гласуват. Това пък може да я накара хората да отидат до урните и да гласуват. Няма значение за кой, но важно е за своите любимци да отидат. Аз пак казах, това ще изиграе една голяма шега на Радостин Василев. Уважавам го, познат ми е, нещо ми се е разсърдил. Питайте го, що ми се е разсърдил без причина. Явно така обичат сърдят, но аз имам дълбоки уважения към него, както към Костадин Костадинов и към други, които са ни наши потенциални партньори в парламента. Господин Божков влиза в кампанията, видяхме ви. Той ни е голям приятел, но въпреки всичко върши много глупости. Когато някой върши глупости и не създава добър екип, аз предпочитам да играя сам, отколкото... Защото вие отидохте там на представянето на център в Хаят, бяхте и стиснахте му ръката. Така е. И все още сме в добри отношения. Това не пречи. Аз имам моя формация, не мога да я изоставам. Такъв е живот. Трябва лидерски да се... Разбира се, всеки си... И Радостин Василев си е той, и други, и трети. Ваня Григорова, всички си правят и всички са... И Слави Трифонов си е Слави Трифонов. Да. Нямам нищо против тях. Ще се радвам всеки да си върви по неговия път и такъв е живота. Гешев, подкрепата ли? Гешев той може да говори повече за Гешев, че си е приятел с него. Сигурно, не го познавам. За мен това пак е една отчаяност на един провалил се прокурор да влиза в политиката както е модерно. В последно време тръгна да прави някакви сълзливи YouTube участия, да ми се прави колко невинен бил и как бил. Той се явява като... Тук баба ми казва, ага, яде кифтетата ни рива, нали? Той се прави на българския Орбан. Че какво говорите сега? Всички се правят. В интерес на истината, знаете, че аз съм актьор по професия, аз мога да се правя на какъвто си искам, но истината е, че ме боли за тази държава, за толкова години се опитваме нещо да се случи. Но, за съжаление, пак казах, когато нямаш лостовете на медиите, лостовете на застъпниците, лостовете на голямото представяне, в един момент да, бориме се, не можем да очакваме нещо голямо, но пък се надяваме, пак казвам, един ден да просветне на хората и да започнат да гласуват за такива като нас. Добре, ще видим колко е интересен разговор в YouTube. Хората ще си кажат. Добре, благодаря ви. Благодаря ви и аз много на вас.